ей сега да мине лятото и почвам сериозно да тренирам. Не знам колко пъти съм го чувал това и не мога да го разбера. Не мога да разбера защо много хора си представят, че за да започнат някакви тренировки, трябва задължително да влязат на 100%, да правят по 4-5 тренировки на седмица, да правят 3 пъти кардио и ако те нямат време или възможност да правят това, те решават изобщо да не тренират. Това за мен е пълна глупост. Ако да кажем нямаме време да тренираме 4 пъти на седмица и да правим кардио по 3 пъти, то тогава е много по-добре, ако можем да правим поне силовите тренировки. Ами ако нямаме възможност да правим 3 силови тренировки на седмица, много по-добре е да правим дори 2. Или ако нямаме време дори за 2 тренировки в залата, ами то по-добре да правим 2-3 пъти лицеви опори в къщи. Изключително ми е странен този начин на мислене, или нещо го правя на 100%, или въобще не го правя. И